Добър ден, уважаеми зрители! Дойде време да направя един байкчек на новия ми лилав приятел. Красавец! Specialized Epic 8 Evo. Колело създадено за кеф. Бате! Кво път толкова, батко? Ще му е представянето надолу. Това си е крос-кънтри колело. Оказа се, че този приятел е истински звяр. И не можах да повярвам, че се справя много по-добре надолу, отколкото жълтия кашон. Жълтия кашон ми беше 130 ход отпред и отзаде. И викам, няма какво да е по-различно. Оказа се по-различно. Пюр кеф. Ама пюр кеф. 130 отпреде, 120 отзаде, изключително пъргаво нагоре и брутално стабилно надолу. Ама брутално, батко. Особено с тия гуми. Вече имам удоволствие да го покарам месеци нещо. Времето не ми позволява кой знае какви карания, но все пак му правих 500 км и вече имам хубави впечатления. Много хубави впечатления за фрагинатора. Значи започваме скоростна система 1 по 12 срамска GX изпълнение. Много стабилна. Превключва как си трябва. Отпреде почта е 32, което ми се е балансиращо за педалско каране, е достатъчно. Отзад е 1052. Нали трябва да има един забец отгоре на Shimano. Бате! Няма да сме еднакви. Базови капи алуминиеви и върху тях са сложени стабилни гуми на Specialized Purgatory Grid T9. Какво ли значи това? И отзад Grand Control. Много стабилна работа, човек. Гази, не мърда, не се пука. Сега, естествено, не е пълно щастие. Той асет е тежичък с гумите и нагоре е една идея мудно. В смисъл, разберите, мудно за състезание мудно. За педалско каране е така. Е голямо удоволствие. Окачването е Fox изпълнение. 130 отпреде. С грип единица патрона. При заключено положение имаме пълно отдървяне. Все едно студент е видял Мия Калифа, бате. Като го отключиш, кеф. Пълен. Пирачките Colt 4 бутални, 200 мм отпреде и 180 мм отзаде. Аз си мислих, че отзаде ще ми е малко, ама за сега добре. Може би ще му сложа 200 и отзад, защото съм си по-аграрно типче. Заводското кормило, широк захват. Началото ми беше малко странно карам, обаче сега ми е много добре, да ви кажа. Лапата беше по-късичка на елката, 35 мм мисля, че е заводската, но понеже в крайна сметка за моя ръст 186 елката се оказа една идея по-малка. Аз съм между L и XL и затова му сложих малко по-дълга лапа, сложих 70 мм и сега по-добре ми е. Дропера също съм много приятно изненадан. 170 мм е на L и на XL слагат. Тук принципът е колко повече, толкова повече. Много яко. Като свалиш центъра на тежестта надолу и летиш като фърчолет. Много стабилен. Залепнал си за земята. Окачването аз го базиках малко, ама такъв беше тест. Добре. Това, че има копчета вместо команди за заключването, вероятно ще ми е някакъв вид неудобство за състезанието и може би ще направя някакви модификации тук. За педалско каране и така, кога се излияш, няма никаква драма, но за състезание това е разсейване, нарушен баланс и тъй като се повтарят многократно тия елементи, се губят секунди.
Седалката дойде с по-малкия размер, 143 ширина. И ми беше удобна горе-долу. Но в магазина на България на Specialized Лъчо Ангелов ми измери задника и се оказа, че съм 155. И сега сложих 155 и в дългосрочна употреба, на по-голямо каране, се усеща, да ви кажа. Удобно е. Простатата харесва това. Гриповете са някакви спешалайски. Добре са, стабилни са. Курбела, базов курбел, но достатъчен. Почта му е малко тежка. 150 грама, може да се олекоти. Тук кормилото има много приятна функция. Блокира. Идеята е тук да не ти удра рамката, да не я бангьосаш. Аз на жълтия кажон тук имам доста следи от такив вид падания. Има две кошници, място и емблематичната жабка. Так и се сваля. Ето ги окабеляванията, вътрешно окабеляване, как се виждат. Само си е с отделен отвор, не хлопа, не трака. И тук си държите работите. Так. Ето тук е тулчето. Много компактно, малко тулче. Много приятно. Единственият проблем е, че няма машинка за веригата. Служих си новите пауърметри, Ферерото, стабилни. Рамката има на ключови места, е тук, примерно, като се возите на багажник, фолио. Не е облепена цялото. Аз, понеже усетих, че го барам с крак, лепнах още малко фолио. Тук има хубав предпазител за веригата, да не го чука. Много културно направено, смислено, точно на принципа качва се и караш. Поравното гази зловещо, много скоростен кон. Просто лети, човек. И надолу истински забавление. Жестоко, бате!